Кажи какво не може да се лови в изложбата на Санторини. Санторини е място, където много хора свързват с любовни истории, с мечти, с някакви емоции, които може би фотографията не успява да лови. Там на място какво е по-различно? Усещането. Една снимка не може да преведе усещането, каквото може да е обаче на самото място там. Честно казано, времето, което бях около 4 дни, беше крайно недостатъчно. Може би един месец нямаше да ми стигне. И както казват приятели, които също отидоха на Санторини и се върнаха, основният въпрос там, който задават местните, за първи път ли идвате? Защото хората не идват за първи път, те идват много пъти, връщат се непрекъснато. Мястото е привлекателно, притегателно е и може би с думи малко трудно би го описал. То е свързано с доста любовни истории, наистина. Това беше твоето. В интерес на истината, когато те в Санторини, любов нямаше. Имаше идеята по-скоро, понеже аз обичам да снимам пейзажна фотография. И нека да кажем любовта към пейзажната фотография. Деталите, които може да заснеме човек, синьото небе, безумно синьото небе и безумно синьо море наситено, малки бели църкви с сини купета. Любовта, може би точно тогава един, когато бях обикалях, си казах, тук е много подходящо място човек да каже да на любимия си човек. Има една снимка, която съм, може би съм я кръстил най-романтичното място на света. Представлява едно като ложа, издадена от морето, с маса за двама, с фенерче, на което да направиш предложение на близкия си човек. И тогава си казах, не е лошо да се оженим тук. На другия ден отидох на вулкана и слизайки от вулкана, вървейки по пътеката, гледах в земята и намерих един камък в формата на сърце. Чисто вулканичен камък. Мога да кажа, че в случая малко изхитрох. Той беше наистина много добра сърцевидна форма, само в единия гъл не беше много добра форма, но беше с малко почукване, с скритото швейцарско ноче в мен, доби една сърцевидна форма. Прибрах го в къщи, няколко месеца след това организирах изложбата и това беше повод да се срещна с любовта, която може би някой ден ще се оженим там. Аз пък си мислих, че ще ми кажеш нещо за камерата, с която се снима там на Санторини и ти заговори за жените. Камерата, с която снимах, макар че техниката може би не винаги има значение. Има значение начина, по който използваш своето собствено виждане. Но да, разбира се, техниката помага. Помага безспорно. Някои от снимките в изложбата ги увеличихме до размер 170 см. Това се получи благодарение все пак и на високия клас фотоапарат Leica, с който снимам, който дава много добра резолюция. Но пък казвам, техниката не винаги е определящо. Определящо е визията. Визията, която вижда актьора. Не съм сигурен дали със всеки един фотоапарат бих направил снимки. Да, ще си признава, че с не всеки един фотоапарат. Аз също бъде, защото манията около Санторини горе-долу насилена на манията около бранда Leica, фотографията. Общо да, и двете са малко уникални като неща. И доколкото те слушам, няма съмнение, че ще се върнеш пак. О, да, няма съмнение. Това е остров, който те кара да се върнеш и който задължително трябва да си с някой близък до тебе. Мерси.